И какво става хора, аз съм Иво GamesBG и тук с мен са Митко Gaming TV и Gaming BG. Кажи здрасти. Това е малко по-различно видео. Как да ви го кажа, ще правя нов канал, защото каналът ми беше страйкнат и не мога да качвам клип, който да е по-дълъг от 15, не мисля, че 15 минути, да. В момента гледате част от нещо SMP, което е пуснато. В другият канал ще бъде качен първият епизод и съответно вторият, който ще направим. Да, но този канал е страйкнат и нямам права да качвам клипове по-дълги от, както казах, 15 минути. Ония клип беше 20 и колко минути. Какво правиш, бе? И да. Мой чисто бъде, парай! Линк за канал ще има в описанието. Значи тук повече няма да има клипове, може, ако ще мислите, в новият канал, който ще бъде долу в описанието, и чао!